Добър ден, бухтички. Понеже вече ми омръзна да лагирам и така нататък, ще го кажа така. Крайно време е да спрете да се оправдавате, да спрете да се оплаквате и така нататък, защото до никъде няма да стигнете с това. По-добре, вместо да се оплакваш, като искаш да стартираш бизнес, намери си един ментор, намери си, ако трябва, един бизнесмен, фани си го под ръка, плати му и така нататък, за да те научи как да правиш даденото нещо. А не, примерно, отиваш на работа, мега нацупения, разбираш ли се, но ще кажеш, че приятелката ти не те прави историческата ера, както и да няма значение, обаче не можеш да отидеш на работа и да се кара с персонала си още от сутринта. Като не ти хареса работата, напусни я, стартирай бизнес или личен бранд или бранд за дрехи, ма каквото ще да е. Ама си фани един ментор по това, ако трябва плати му и така нататък. Но спрете да се оправдавате. Чао.